Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играме GTA 5 онлайн, хора, и днес ще тунинговаме едно доста интересно нещо. Така, първо да го закупим, понеже все още не съм го закупил, влизаме тук, идваме на Legendary Motorsports и ще купим ето този BF Raptor, а именно това е една много зверска триколка. Ще я закупим в червено ордър, нека бъде ето тук, така, добре, в гараж номер 2. Похарчихме малко кинти, леле мале, това е много скъпо майбе. Не знам, не, колко пари беше, лад, чакайте, че аз изобщо не се загледах цената. 600 000 дарок за тази глупост! Holy fuck! Най-накрая ни доставиха триколката, хора. Време е да я вземем. Почаках малко аз, но какво да се правим? Повозих се с... прото. А сега... да видим... А, ето я и нея. Вау! Кво? Вратата ми се счупи! What the fuck, хора? Вратата ми се счупи в гаража! Това нещо не го бях видел до сега и не ми се беше случвало така. Ето и триколката, вижте каква баричка изглежда, тя е като моторче. Защо се води за кола, не знам. Време да дам леко газ. И да отидем до Лос Сантос къстъма да я тунинговаме. Иначе като кола такава... Добре! Мале, това чудо е бързичко, е! Вау! Ще видим колко можеш да вдигне максимално. То километража много не му се разчита, но... Да, виждам къде е стотака. И мисля, че ще го вдигнем без никакви проблеми. А и като сметнем, че това е в мили, може да си представите колко е в километри. Сега забравих точно колко беше, но няма значение. Оле, мале, леко е удрах, сама ще ми иска за ремонт. Вау! Но и доста лесно се управлява, което е яко. Реално мога да си правя състезания с нея, да правя някакви чаленджи. Спирачката не е много добра, но... След тунинга ще се оправи това нещо. Ето е и нашата триколка. Така. Започваме с прозорци... What the fuck то? Това е ли прозореца? Е много яко. Лимон, така. Те са на промоция в момента, мисля да изложа оффроуд гуми или... Я, има спортни, добре. Така, да видим. Някакви спортни гумички да изложим. Хроно, ей тия са яки. Така. Добре, а задните, задната по-скоро, тя е една, забравих, че е една. Тя си остава така. Кавър не може, тайер дизайн. Да, нека е къстъмка. Bulletproof, 25 000, накрая ще го оставим. Крю смолка, добре, той е на намаление, слагаме го веднага. Турбо, много ясно, турбото е по-ефтино, което е яко. Race Transmission. Мале. Накрая ще отцветим. Слагаме отзад черно такова. Това го имаме, Lights. Карсуваме неончета. Цвета нека е червен също. Чуйте, това го сложихме. Слагаме по-яки светлини отпред. Свирката си оставяме. Експлозиви не. Двигателя 33 000, мале, похарчих си парите. Всъщност аз имам... What? 1 милион? Аз супер, ще имам пари за още една класа, това или някакъв мотор. Така. Спирачки. Армари слагаме. И добре, всичко е готово. Сега е време малко да кастомизираме цветовете и така. Металик естествено. Може да направим бяла. Чайте да видим. Мисля, че бяла ще я направя. Всъщност и... Това не изглежда никак зле. Да видим. Оу! Това изглежда много яко, но е много тъмно. Ред. Формула. Лавата. Не, стига с тия червени. Дайте да направим нещо бяло. Така. Е, това е яко. Секондари. Мисля да го направя черно. Чакайте. Къде бяха черните? Или...
Това е някакво синьо. Но често казвам, аз изобщо не виждам де е синьо, защото е много тъмно. И ще го сложа ето такова. Така. Добре, друг, какво ни остана? Windows Wheels. Мисля, че абсолютно всичко направихме. Да. Еми, да ни е честита новата триколка, която изглежда невероятно. Вижте просто, това е като картинг количка и изглежда брутално. А сега да отидем и да я тестваме на магистралата. Освен това искам да ви покажа. Чайте, докато съм все още тук, ще се върна. Така един че леко удрах. Забелязвам, че понеже много бързо тръгва, гумата превърта в началото, така. Искам да ви покажа колко издържлива е гумата, така. Един куршум, браво. Много издържлива. Нали? А чайте, аз забравя да сложа bulletproof-а, бе. Така, момент. Сега ще го сложа. Че забравих да го сложа и аз чуда защо за бога се спука от първия път. Така, влизаме с спуканата гума. Репервваме. Wheels, tires. Ето така, bulletproof. 900 хиляди, бързо ще си оправим парите. Така, а сега да тестваме отново. Да видим на колко куршума ще издържи. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Я да преминем към по-тежката артилерия. 13 кушума и все още не спукана. Holy fuck. Губата няма пукане. Не знам какво става, но няма пукане. Ще карам така. Мале, аз ти сложа bulletproof на всички гуми, бе, хора. Гледайте, то не мога ми изпукат гумата. 13 куршума изстрелях. Плюс с АВП изстрелях. Просто... Вау! Дай сега да отидем на магистралата и да тестваме това бепче. Ето така. Изглежда малко смешно като го карам, но... Какво стана, бе? Мислих, че гумата ми се спука. Това реално май тук развих в момента топ спида. Не знам. Не съм сигурен, но се движа изключително бързо. Освен това не съм сигурен дали... Леле, обаче как се върти с тази задна гума една, дето е... Мале. Много лесно се върти. О, той пече с лентората. Дай да се надпреварваме, бро. Така. Аз направо тук ще скоча. Гледаме как е във въздуха. Леле, във въздуха май много бързо пада, не знам. Така, той пич, той иде от другата страна. Така, да махнем този чекпоинт. Така, бро. Да потегляме, да видим колко ще развие това бепче. Така. Стигна до 80 мили. А сега е на 80. 83, 89, 91. 93, 96. Не трябва да забивам. 97! 98! Ударих се! Ами... Често казано, май това е макс спида. Чакай. Не, бро! Не, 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 не спири така! Искам да разбера дали... 98! 100! 102! Да, това е макс спида. 101 мили в час. Вау! Еми, за триколка мисля, че това нещо е изключително бързо и е много добро, понеже е нещо между кола и мотор и може да го използвате в състезание, както виждате, и е по-компактно, но единственият проблем е, че с една гума отзад ти много лесно се завърта понякога, което никак не ми харесва. Но след тази, хора, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите при коментар. И да се абонирате за моя канал, за да не си да всеки ден. Боричак с мен, ще си ми се шакли. Чао!